Хайде да разплетем ето тези плитки тук. Както може би повечето от вас знаят, които са гледали, ги направих точно преди 7 дни. Затова, опто ластичето даже само се скъса. Хайде да ги разплетем заедно, да видите колко коса ще ми изпопада, понеже имаше доста въпроси. От сорта моята коса ще изпопада ли, вреди ли на косата, как си къпеш плитките, топиш ли ги в морето и всякакви такива въпроси. То сега, то в смисъл не е трудно да отговориш. Но като цяло, ето може да видите, като ги разплитаме става къдраво, това всички го знаем. Така че, да видим сега, като ги разплетем, дали ще изпопада моята коса. Надявам се, не. Има да си играя, да си играя. Право ми е цялата. Е, тук мисля, че започва моята коса. Не страши да поседа още малко с тях. Ми една седмица толкова държа. В смисъл, даже не са толкова зле. В смисъл, малко ми е разрочно. Тук, ама, в смисъл, аз съм на море. Не съм слагала изобщо, нали, повторно лак, след като ми ги направиха. Добре издържаха и съм страшно доволна, наистина. Тук вече започва моята коса. Може да видите как почва да се накъдря. В смисъл, то си е накъдрено, да. На един от въпросите сега ще отговоря. Дали вреди на косата? Не мисля, че вреди. В смисъл, не съм някакъв топ специалист по плитки, къде калони и така нататък. Но не мисля, че вреди изобщо на косата. Ето започна да пада. Боже, чакай, че видях, като видях черното ми стана лошо. Добре, стигнахме до някъде. Стигнахме до някъде. Човек, тя моята коса е мокра. Тя изобщо не е изсъхвала. Сигурно. Стигнахме вече догоре. Доста се оплита. Ето. Това ми е цялата плитка отпред. Добре, тук е нещо страшно. Уф. Едната страна е готова. Освен така да си остана. Да. Къде калона, само от половината, от едната плитка. Да. Буквално ми остава още един ден от морето. И викам, айде, в смисъл, днеска и утре си тръгваме, нали? Викам, айде, днеска ще съм с пусната коса. Макар, че обожавам просто плитките. Обожавам ги. Може би, както всяко едно момиче с дълга коса знае, дългата коса е много трудна за поддържане, особено на морето. И затова на мен не беше идеално с плитки. Не съм я ресала, не съм се занимавала, не съм такова. Перфектно ми беше просто с плитките, наистина. Но викам, айде, като за последния ден, да си направя някоя друга снимка. Между другото, може да ме последвате в Инстаграм. Мартина Маринкова. Като вътата са две и прилича на W, да не се объркате, просто ви казвам сега в това видео, за да си знаете. Да, както може да ме последвате и в YouTube канала ни, Мартина и Мартин. Та да преминем към дългото разплитане. Така, оп, едно по едно, едно по едно. Моята коса е мокра. Искам да ви кажа, че къде калона даже и в смисъл не се мокри. Гледам на морето, че всяко момиченце и даже по-големи момичета бяха с плитки. Но то като цяло си е много удобно, затова ги разбирам. Но за момичетата с дълга коса тия плитки са, или просто обикновени плитки, са най-доброто решение за морето. Е тук камериерката като дойде. И види в коша за боклук толкова коса, не знам какво ще си помисли. Ще бъде интересно. Не падай! Ох, сега косата си стана моя цвят. Малко скучно. Ама нищо, айде. Обожавах си плитките. Значи като цяло през този ми на морето беше просто прекрасен. Идеален, искам да благодаря на всяка една от вас, която дойде и искаше да се снимаме. Автографи и така нататък. Наистина много ви обичам. Много се радвам, че идвате като цяло да, нали, да ме заговорите, че не се притеснявате. То не, че трябва да се притеснявате, но просто аз наистина
си го приема много лично и много се радвам, че идвате и искате снимки. Както вчера едно момиченце даже ми направи един подарък, една розичка, за което много и благодаря. Наистина, наистина го оценявам. Между другото, според вас, отива ли ми така в моето коса да имам такова електриково? Мисля, че е доста готино, като изключим ли така. Мисля, че доста ми отива. Наистина ми харесва. Вие какво ще кажете? Напишете бързо в коментарите. Бих си направила едно такова електриково. Напишете в коментарите дали да си направя електриково зелено в косата. Да съм като... Имаше една злодейка, мисля, че в Ким Супер Плюс. Но вие по-маничките не сте го гледали най-вероятно. Веле, чувствам се старам. Ще направя с още някое видео, ще си направя някоя опашка с моята коса и ще си сложа двете плитки отпред, че е много яко. Оп, вече пада канека луна. Еле, аз кога ще отида на плажа, те ще ме убият после. Аз съм готова, бе. Ето. Готова съм. Стой, не падай. Какво мислите? А? Добре ли съм? Да ви има така на по-светличкото. С плитките бях по-добре, нали? Искате ли да видите колко канекалон остана? Ето го целият канекалон от главата ми. Не, никак малко, но му дойде времето и на него. Но камериерката не се оплаши. Добре, благодаря ви, че гледахте това видео. Ако искате още видеа като цяло от мен, може, разбира се, да натиснете плюсчето и да ме последвате. До скоро!